23 нови кошчета за отпадъци подмениха изпочупените в парка на възрожденците в Русе. Те бяха монтирани миналата седмица от общинската фирма по поддръжка. Примерната седмица бях поставил задача на фирмата Парстрой да бъдат подменени кошчета, да се окси, да се изчисти. И сега естествено понеделник минавам да проверявам как са се изпълнили задачите. За сега съм доволен, още малко ще обиколя в другата част. Така че по този начин ще се работи от тук нататък. Русенци са доволни от новите придобивки, но не знаят дали скоро няма да бъдат изпочупени. Дано да бъдат разумни, защото нали, за хубаво се прави. Преди това бяха сложили други кошчета, пак красиви по дърветата и ги спотрошиха. Сега тия са циментирани, дано хулиганите малко да се осъзнаят, че трябва да запазим тия кошчета в парка. Както виждаме, тук до вас точно са хвърляли. Да, да. Ами виждам. Въпреки, че има кошчета навсякъде. Да, въпреки всичко, ние българите нямаме възпитание. Това ни липсва още от детството. Защото на други места хората са възпитани по друг начин и знаят да ценят нещата. А тук всеки гледа да разруши. Сега остава да се надяваме, че паркът ще стане по-чисто място за разходки и хората най-накрая ще се научат да не хвърлят боклуци, където им падне.